Като включим в предаването и адвокат Пламен Таушанов от надзорния съвет на касата. Оттам, само преди дни, предложиха след подписването на новия национален рамков договор да се даде 6-месечен гратисен период на болниците, за да могат да осигурят тази сума за работещите. Преди това обаче, докато говорим за пари, е добре да си припомним, че през януари парламентът прие законови промени, според които Министерството на здравеопазването ще може да финансира областните многопрофилни болници за активно лечение, за поддържане готовността им за оказване на медицинска помощ при извънредни ситуации, аварии и катастрофи, включително основно за осигуряване на трудови възнаграждения на персонала и оперативни разходи за осигуряване на ток, вода и парно. Екипът на Министерството на здравоопазването е изготвил анализ на необходимите документи и средства на годишна база. Тъй като в рамките на бюджета на Министерството на здравоопазването за тази година не са налице възможности за осигуряване на допълнителни необходимите средства, е необходимо да бъде осигурено допълнително финансиране с одобряване на допълнителни разходи по бюджета. Очаква се първите дни на септември националния рамков договор да бъде подписан. Сега, по тази тема и по темата с проблемите с заплатите, включваме адвокат Пламен Таушанов, член на надзорния съвет на Здравната каса. Здравейте! Здравейте! Господин Таушанов, разбрахме какъв е проблема, но може ли той да бъде решен през увеличение на цената на клиничните пътеки? Не служат ли тези клинични пътеки за нещо съвсем различно? Най-същественият въпрос, който се заобикаля от всички, е за какво се харчи, така да наречем, клиничната пътека. Тя не е определена за какво се ползва и всеки управител на лечебни заведения по някакъв начин извършва тези разходи. Ако това бъде прекратено, чак тогава ще може да разбереме дали има или няма необходими средства. Това, което тук казва председателя на Сдружението за общинските болници, мисля, че не изразява мнението на всички общински болници, които са 120, а мисля, че той представлява една така малка част. Добре, да, ама освен това, той участвал, независимо от сегашните обяснения, общинските и частните болници. Като представител на социална... Да. Той е участвал в колективния трудов договор и неговото обсъждане и подписване, независимо дали го е подписал, като представител на Националната асоциация на работодателите от здравеопазването. И т.е. като представител на Българско-Османска камера. Това, да припомниме, се е случило април 22-а година. От тогава, а и преди това по време на COVID, бюджетите на болниците практически са увеличили два пъти. От началото на COVID-кризата до сега. А не може постоянно... Най-вероятно, заради COVID-кризата са увеличили два пъти и техните разходи. Не. Това е COVID-кризата, е ясно. Въпросът е, че доста време се даваха 85% от прогнозируемия бюджет на всички лечебни заведения, въпреки че извършваха някои от тях 10% от дейността си. И нямаше никаква диференциация, които извършват и 85% или 100%. Каква е вашата теза? Вашата теза е, че в момента проблем няма, че болниците могат да набавят парите за новите заплати и че всичко е въпрос, че всичко е буря в чаша вода. Така ли да ви разбирам? Точно така. Макар че има затруднения, аз съм разговарял с представителски болници, като примерно управителя на лечебното заведение в Самоков, и трудно, те казват, че ще се справят. Говорим за лечебно заведение, което е така много добро и осигурява необходимата медицинска помощ. Има реанимация, има спешен център, а не като някои общински болници, които нямат нищо, искат само пари. Какво ще се случи, ако все пак тези болници, които казват, че имат проблем, спрат да работят, представената от тях услуга се влуши и рефлектира върху здравето на пациентите, кой ще поеме тогава отговорността за всички проблеми, които ще бъдат създадени? Както вие отбелязахте, има 6-месечен гратисен период. Дали някои се надяват, ако след нова година има нов НРД за 24-та и там да се увеличат някакви пари
и оттам да се компенсира търсените увеличения, това са въпрос на бъдещи гадания. По-важното е друго, че колективният трудов договор масово не се изпълнява от години. Господин Телшанов, вие сте член на Надзорния съвет на Здравната каса. Как така не се изпълнява? Какви са причините да не се изпълнява? Кой следи за това да не се, дали се изпълнява или не се изпълнява? Защо ги правим целите тия галимации всяка година? Едни и същи спорове, за да стигнем накрая до момента, който казва, че не се изпълнява. Но, да, дълго време, предишното договаряне, примерно за медицинските сестри, което беше 950 лева, 2-3 години не се изпълняваше. Сега е същото положение. Подписано това е април 22 година. Министърът докладва, че само 28 лечебни заведения от 181 го изпълняват. Как ви звучи на вас? Ми звучи ми нелогично. Като не става ясно защо не може. Тези увеличения, които са записани в момента... въпрос, който трябва да се реши. Тези увеличения, които са записани в момента, разбрахме, че са двойни спрямо предишната ситуация. Не е ли прекалено това увеличение от 850 лева минимална заплата за медицинска сестра за сега до 1600? Не е никак прекалено. Прекалено е друго, което ние вчера в Надзорния съвет отхвърлихме, а именно да има разлика между минимална възнаграждение на специалистите, на медицинските специалисти и 20 пъти за директора. Ние отхвърлихме, независимо, че имало решение на събора, да си остане 10 пъти. Добре, ясно. Благодаря това ви касае много. Директори, благодаря ви. Адвокат, които имат възнаграждение над 200 000 годишно. Добре, разбрах ви. Благодаря ви много. Адвокат Пламен Телшанов, член на Надзорния съвет на Здравната каса. Говорихме си за поредния проблем в сферата на здравеопазването. Както знаете, на новия национален рамков договор предполага, че би трябвало да се увеличат заплатите на служителите в общински, частни и държавни болници. Повече от двойно увеличението. Само, че управителите на болниците твърдят, че това е невъзможно, нямат пари, трябва да се увеличат цените на клиничните пътеки. От друга страна, от Здравната каса казват, че би трябвало да има достатъчно средства и че проблемът не е в парите, а в управлението на болниците. Продължаваме да следим тази тема, защото е твърде важна.